Ден. Сега, господа, отиваме към едно бургаско село, в което за първи път жителите му, християни, ще отбележат Велик ден в своя храм. Мащабна благотворителна кампания и обединение на усилията на институции, християни и мюсюлмани доведе до издигането на свети животоприемен източник. Име, което е носило разрушеният през 1944 година стар храм в селото. Само на 30 км от Бургас се намира село Драганово, последното село останало доскоро без християнски храм. В първия голям християнски празник Великден обаче жителите му вече могат да се похвалят с малък новоизграден храм с блестящ златен купол. Бъде награди не само за християните, но и за тяхните съгражданите, които са с мюсюлманско разповедание. Искам тук да им благодаря, защото те от сърце помогнаха много също за набирането на средствата. И това е много радостно, защото това е последното населено място в община Бургас, където до сега нямаше храм изграден. Идеята за изграждане на храм идва при живе на Дянко Григоров и съпругата му Йовита. През 2017 година те създават инициативен комитет за изграждането му. Имало е стара църква, която с годините е разрушена. И трябваше да получим терен. Много бързо отреагира Общински съвет, както и кмета Николов. Но след това следваха средствата за изграждането на храма. И затова църковното настоятелство се обърна към професор доктор Мария Неква, която беше областен управител тогава. Оказа се една сърцата жена, която с така много голямо желание поде инициативата за дарителство. Професор Нейкова и цялата общинска администрация се включват в идеята, като бързо се организират два благотворителни концерта. Архитект дарява проект за храма безвъзмезно. И вследствие на изключителната подкрепа, която получих и от приятели от близко и далече, от моите колеги, от талантливите деца на музикалното училище в Бургас, с тях проведохме един благотворителен концерт малко преди коледните празници, на който се събраха около 44 000 тук в залата на областна администрация. И след това на 12 април проведохме още един концерт, вече малко в по-големи мащаби, в който участваха около 80 изпълнители, танцови ансамбли, децата от музикалното училище, любимата Тони Димитрова. Събрани са още 50 000 лева, като добрите дела, се оказва, привличат още добрини. Към инициативата се включват двама областни управители, които подаряват камбана, а фабрика за керамика се включва с дарение на материали и консумативи. Йовита и Дянко Григорови сбъдват своя мечтан проект, в който дори с дребни суми се включват и мюсюлманите в селото. С тяхна помощ се получи това да се построи за толкова кратко време и благодарим за всичко. Ние, жителите на село Драганово, се радваме, че вече имаме изграден православен храм. И макар че сме мюсюлмани, не празнуваме различни празници, много се радваме, че имаме, освен джамия, вече имаме и храм. Това малко бижу беше изградено за 9 месеца и то блесна. Това е добротата на хората. Когато те са обединени, може да се получи нещо хубаво. Вярата, общата вяра в Бога, така правят и чудеса, деца вика. Ние сме били така свидетели на много примери, където и мюсюлмани са съграждали храмове, пък и не само. Доколкото чувам, християните, които тук са нямали толкова години храм, са помагали на изграждането на тяхният обреден дом, джамията в село Драганово. Аз не вярвах, че по-малко от година може да се сътвори такова нещо. То е много пари, а тук сме много малко, които можем да даряваме. И така, победнички, пенсионери хора. Без вяра човек е безпътен. Трябва да вярва в нещо, да има някаква цел. А точно след Възкресение Христово, храм Свети Животоприемен източник ще отбележи и своя първи празник. Те първа на Светли петък,
Тоест, те ще празнуват и своя храмов празник. Надявам се, че тогава наистина ще можем да се съберем отново и да се зарадваме на този хубав храм. Богородица животоприемен източник. Това е празника, на който в църквата по спомен на света Богородица ние извършваме водосвет и с този водосвет се поръсват всички онези, които присъстват в храма. В пълното завършване на храма ще се включат 9 от студентите по стенопис на Художествената академия. То си има ясна иконография в храма, която трябва да бъде спазена. Сега това, което ще разработваме, е Христос Пантократор в купола на църквата и ще има също така сцени от живота на Исус Христос. За доцент Драганов, който много пъти изписвал храмове и манастири, църквата в село Драганово има важно значение. От една страна това е едно обучение. От друга страна тези студенти практически това им дава възможност да реализират нещата в реална среда, което е много важно за един стенописец, а да не говорим вече, когато пък тази среда е храм, църква, нали, има си собствено друго значение. За твоя ден, Елена Танева. Това ден продължава, уважаеми зрители, на Разпети петък, но след кратката рекламна пауза.